Изключително ми приятно, че се завръщаме отново в генерал Тошево за 13-та поред среща по Питай кмета. Наложихме една традиция, която ще продължи със сигурност до края на мандата, да правим срещи в края на всеки месец, аз и моят екип, за да дадем отчет за свършеното през изминалия месец, да начертаем какво бихме свършили през идния и да чуем проблемите, критиките, дори ако има хвалби от обществото, от гражданите. И се завръщаме отново в генерал Тошево за няколко месеца, тъй като, както обичам да казвам, не мога да се прибира вкъщи. Толкова хора ми спират по пътя и ми задават въпроси. Айде, сутрин е по-лесно. Излизам по-раничко, няма хора по улиците. Но през другото време, така че усетихме, че има доста въпроси и проблеми, които ще ги разискваме. Поставяха много неща жителите на село Преселенци, като предложения, коментари. На голяма част отговорих веднага. Обещах им да маркираме няколко места за инвалиди, паркоместа, едно до входа на бърза помощ на медицинския център и други две на паркинга на бившия пазар, защото искаха на самия пазар, но знаете, там ситуацията е такава, че особено в петък в пазарния ден е толкова оживено, че не може да си позволим там да слагаме място да маркираме и да глупят някой при положение, че е кола до кола. Това вече е свършено. Освежихме другите паркоместа пред дирекция социално подпомагане и пред община генерал Тошево на паркинга. Имаме две такива за инвалиди. Проблема с пътищата, особено републиканска пътна мрежа на територията на цялата община е осезаем с кастрението и колоните, които вече влизат над самата асфалтова настилка. Да не говорим за банкетите, които са много вдигнати. И някои участъци са силно амортизирани. Те поставяха въпроса от Преселенци до разклона за Петлешково,